The Titus. Оценката на Лили Игнатова е 9,80, 19,60 от двата дни, на Елена Томас 9,65, 19,30. Започва Илияна Раева, световна шампионка на бухалки, оценка 9,75. Какво да кажем при тази радваща картина? Ето Неска Робева, отново с своята възпитаничка Илияна Раева. Разгънаха се днес двете българки, няма го вече страха. Сега те играят за престиж, играят за публиката, играят укрилени от големия си успех. Имаше моменти в съчетанието на Илияна Раева, когато бухалките бяха изхвърлени толкова високо, че едва не докосваха тавана на и без това много високата зала. И двете ни момичета са на най-високото стъпало. Илияна Раева с 19,60, Лили Игнатова с същия сбор от точки. Както и предположихме, Илияна Раева получи оценка 9,85 и с това двете ни момичета се изравниха. Майсторката на спорта Светла Колчевска и Диана Табакова и кандидат майсторките на спорта Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Божидарова и Даниела Гранчарова. 6 момичета така убедителни в първите 2 дни. 6 момичета, които трябва и сега да не сгрешат, да не допуснат груби грешки, за да не се стопи големия таван, с който имат и отличното впечатление, което създадоха. Старши треньор, заслужилата майсторка на спорта и заслужил треньор Златка Аврамова, треньор Деспа Категиева. Много красиви трика с бях електрик.
виждам никакви основания за по-ниска оценка, никакво основание за стопяване на голямата разлика. Браво на този млад отбор! Всички момичета са дебютантки на европейско първенство. Независимо от това, те положително ще защитят титлата на българките, които станаха европейски шампионки в Мадрид. По-убедителен успех на международното поле никога до сега не сме имали. Всички гимнастички ще се завърнат утре вечер в родината като европейски шампионки. Нито един златен медал няма да отпътува в друга посока, освен към България. У нас ще бъдат донесени и още 4 сребърни медала. Европейската шампионка в многобоя Диана Раева, Лили Игнатова, резервната състезателка Анелия Раленкова в индивидуалното класиране и асамблистките Светла Колчевска, Диана Табакова, Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Божидарова, Даниела Гранчарова с резерва Диана Христова са новите ни златни момичета. Много хора имат заслуга за този истински триумф, но на първо място треньорките Неска Робева, Златка Пърлева и Деспа Кателиева.